години минават, става все по-зле и по-зле. Ние сме вече депресирани. Не можем спокойно да гледаме телевизия, нито да слушаме радио. Не мога да слушам повече неща за другите хора, без да се споменава нещо за нас. За нас злободневна тема е хлора. Сутрин излизаме и първата ни работа да дишаме. Има ли, няма ли? Късно ли ще го пуснат, рано ли ще го пуснат? Този въпрос е табу. А защо е табу, не знаем. Вие говорите за гей. Не приемате ли, че срещата на най-високо няма никакъв нищо Къде са информациите? На най-високо ниво се взема. Къде е резултата? Това го знаете. Не го знаем, защото не се публикува нищо. Нищо не е публикувано. Какво не е вярно? Хора продължава. А вчера и се Еми тогава? Ма никой не е обещал до сега, че от днес за утре ще се... Ама така като чакаме ще
Няма такова нещо, Божана, бе. Ние най-също с вас дишаме този... Ама как, ама децата са жени, имаме дъщери по-слаби, деца малки. Защо никъде не? Те много добре знаят какъв е резултатът. Определено се поддават на гражданите. Вие снемате доверието си от нашите първи ръководители. Вземат мерки. Да се изселваме, ако трябва. Що не разрешават? Дъщеря ми болна, внучето ми болно. Цяло на бала. Да зачуде какво ми има да отговоря. Какво да направим? Разговаряме, ама вие мероприятията не решават въпроса, действията решават. Той снима човека, той снима преди. Не може да диша. Вие защо да гледате работа? Да всеки да си гледа работа? А това е работа на хората, които са компетентни. Цяла България знае, че сме си Ама това е слухови. Какво променя нещата? Първо, нали писаха се за маса информация? Кои са? Ние се Студентска правда. Мерки не са вземат. Это не работа. Имате конвенции, закони, разпоредби. Трябва да се действа по всички законни правила. Това не е въпрос на българо-румънски чувства и дружба. Защото ако се случи нещо утре, от други ден, кой ще може вече да възстановява дружбите? Тези неща не са за мълчение и за така нататък. Те са за действие. Трябва да се действа просто. Всеки потенциално е застрашен от една евентуална катастрофа и то застрашен направо с живота си, с нищо друго. Той, който ви говориха за сега, той бяха, нали, онова, което в момента се получава като последици от изпускането на този газ. Но ако се случи една авария, вече няма да имате с кого да правите интервю тук. Това мога да ви кажа. Хлора е в концентрация от 1 до 14 пъти над пределно допустими концентрации, средно около 9 пъти над пределно допустима норма, докато минералните киселини в газообразно състояние са стигали до 40 пъти над пределно допустима норма. Белодробната заболеваемост категорично се увеличава. Ако направим едно сравнение с 975 година, то след 10 години хроничните неспецифични белодробни заболявания стигнаха до 1750, което говори, че двукратно се е увеличила заболеваемостта от хронични неспецифични белодробни заболявания. Прави също така впечатление, че значително по-уязвими са децата, повече боледуват децата, отколкото възрастните. Специфичен русенски бял дроб няма, но съществува хронична неспецифична белодробна заболеваемост, която расте и ще расте. Когато ние говорим за това, че имаме увеличаване на тази заболеваемост, следва като медици да обсъждаме и въпроса за прогнозата за бъдеще, каква ще бъде. Без да говорим, че имаме снижаване на нашия имунитет, създава се един фон на една болестност, върху която много по-лесно допълнителни агенти биха могли да въздействат и да отключат
моменти на заболяване, които при една нормална обстановка не биха се включили. И това ме успокоява. Да сложим мокри чашаки на прозорците, маски на лицето. Даже в Дунавска правда имаше едни указания и казват, ами при силно загазяване децата не трябва да ходят на училище и ви не трябва да ходите на работа. И най-накрая това са едни мерки, които съответстват за един фронтови град или за една фронтова обстановка, нали? Но за един нормален град, който живее нормален си живот, аз смятам, че те са недопустими. Трябва да се решава генерално. Да съществува този завод или да не съществува. Вчера, когато имахме това обгазяване, аз се обърнах към нашата ХИИ и им зададаха въпроса, и то на началника на директора. Не знам дали съм разговарял с него. И го помолих да ми каже каква степен на заразяване, на обгазяване на въздуха има. Той ми отговори точно така. Другари, ние тези данни, където трябва ги съобщаваме. Казвам, толкова ли са секретни? Гражданите не трябва ли да ги знаят? Ние не може ли, ние сме длъжни да вземаме някакви предпазни мерки и въобще да знаем в какво състояние се намираме. Телефона ми се затвори. Последният пример беше в петък. Близо час и половина в предаването Божана Димитрова говореше за екологичните проблеми над София. Трябва да знаете, че съм сигурен в това отношение. Сигурно стотици и хиляди са били хората, които са въртяли телефоните. Аз също въртях на дежурните телефони, даваха постоянно заето. Но час и половина само с това занимава Божана Димитрова за екологичната обстановка над София. Вярвам, че и над София има замърсяване и така нататък и на другите градове, но като замърсяването в Русе и в това отношение, ви като представители на средствата за масова информация, не може... Може би говорят за тях именно защото са безобидни. Точно за това, точно това имам предвид. Там, където е безобидно, се говори. Но иначе, а сега говорим за гласност навсякъде и във всичко. И точно в този проблем, екологичен, застрашаващ един 200 хиляден град, ние мълчим. Така или иначе мълчим. Да, сигналите се състояха в това да се изпълни както всяка работа и както на много места я правяме. В известна степен, може би и формално, да се направи изследването, да се изпрати резултата по телефона или с телекса, а накрая взехме да ги пращаме с телекси за по-сигурно. Какво е сигурното? Резултатът отиваше в нечии папки и папките на много хора набъбнаха. И нашите папки вече станаха повече от няколко, свързани с обгазяването с хора. Но, съжаление, положението не се оправя. Стана много по-неприятно, по-трагично. И колко малко хора ни подават ръка. Аз сме писали до всички станции. Аз сме писали до всички станции и всички станции изпращат до Комитета за опазване на околната среда. Само, че Комитета опазва София и Враца, не и Русе. Русенци предлагат да се шалтират. Да. Или Руси, или завода. Или Руси ще се взели, или завода ще остане, защото това е едно от двете. А искат ли да си изселват хора? Ще ви кажа, че ние се чувстваме русенци много уморени. Постоянно сме отпаднали, главоболие имаме. На какво се дължи това? На гъста. Постоянно сме уморени, постоянно не се спи. Нетрудоспособни. Просто сме нетрудоспособни. И сте решени да продължите? Да. Нищо няма да ни спре. Дунавска правда преди няколко дни дава съобщение на гражданите, че завода от среща е спрян в ремонт. И след това дни, нали, града се откази вчера. Как може да се реагира на такова съобщение?
очудвам, че ние трябва да им дадем пари, за да купуват тези пречиствателни съоръжения. Но в края на краищата ние сме съгласни и на това. Аз, например, спокойно бих дал едномесечната заплата да се решава този въпрос. Разбирате ли? Да се съберат пари. Аз мисля, че много русенци, и дет се казва и от залъка, ще отделят и ще наберем средствата. Разбира се, само от Русе няма да може, вероятно и от останалата част на страната, но това положение ме научи, че трябва непременно да се намеси общественото мнение. Такива големи въпроси без общественото мнение правителствата изглежда не са в състояние да ги решават. През цялото лято ние спим на затворени прозорци. Цяла нощ ставаме през определен период от време, прозорците си ги отваряме, тъй като аз работя и живея до Дунава. Защото ние през лятото се издушаваме. Сутрин се събуждаме, хлора вече е пуснат, прозорците пак стоят затворени. Това е ежедневно. Не е ден, не е два. Аз съм родена тук. Тук съм любила, тук съм омъжена, тук съм раждала, тук съм отгледала внука си. Ами искам тук да живея. Тук ми е корена. Защо трябва сега ние да си напускаме хубавия град? С стари традиции, културен град. И все ми минава през ума, този град я го има, я го няма вече. Обичаме си града и после не е лесно да кажеш да се изселиш. Как да си продам апартамента и кой ще ми го купи в Русе? Има ли някой луд да купува имот в Русе, че да се изселим в един нов град, с нови приятели и така нататък? Тъжният пример на Чернобил трябва да бъде поука за всички ни. Това не е един инцидент за мен. Това е една поука. Защото имаше хора, които търпяха някои неща там. Или други, които ги укриваха. Нашата преса днеска ни информира за тези неща и не ги знае. Няма смисъл да повтаряме чужди грешки. Ами защо? Обяснете ми. Ако някой може логично да обясни, бих приел. Живеехте с надеждата, че се срещата на високо равнище между двамата партийни ръководители ще се променят нещата, обаче уви. Още на третия, на четвъртия ден през ден се пуска газ. През ден. Всякакви надежди вече... Надежда имам, защото това, което слушам по телевизията и радиото, и това, което започна напоследък в нас да става, ми дава основание да смятам, че нещата ще се изживеят, макар и трудно. И ако днеска на вас или на другая Константинов нещо е било трудно, след време няма да имаме трудно. Но... ние разговаряме сега в момента за доверие. Аз имам доверие, защото съм гражданин на тази държава. И смятам, че всичко това, което е линия на тази ръководство на тази държава, то ще стане. Но опита ми на човек, живял до сега, ми показва, че не с тези темпове досегашни. Явно трябва да намерим други темпове. Темпове, които да решават нещата бързо, генерално и то, ако мога да кажа, 100%. Аз специално доверие нямам вече, надежда нямам.
Защото само празни обещания имаме. И малко да ни обещаят, колко много щастливи ставаме. И веднага повярваме. Докато дойде един момент, в който разбираме, че обещанията са празни. Имаме толкова комитети по опазване на природна среда, ратифицирани договори за екологични... Говориха, много хора се обаждаха. Всичко е поместено в пресата. На Балканите, нали? За зона, за безя. Към Народното събрание за опазване на природата. Ма именно да излезе с някакви решения. Тоест народ не трябва да живее в песимизъм. Не, аз нямам повече. А интересите на нашата страна на обществото не се само в това да има румънски завод на среща, защото 250 000 човека е национално богатство, много по-голямо от един завод. Ние наистина трябва да оставим след нас земята чиста. И това нас не тревожи. Не лично за нас. Вие виждате, има, нали, всеки има свои лични проблеми, за които така не воюваме. Просто от притеснение, че е само за нас. Но когато е за обществото, за бъдещето на поколението, ние се рисковаме всичко и се включваме в тази борба. Аз ще се върна на въпроса ви, какво ни е накарало да участваме и в предната демонстрация. Последното обгазяване, след което беше организирана тази демонстрация, беше предшествано от 23 септември, в деня, в който вързаха връзките на децата. Първото предназначение на пионерските връзки беше да ги сложат на носледата си, да бъдат предпазени от този хлор. Това бе затова, защото в този ден действително беше изключително голям процента на обгазяването. Дори не може да се отрече, че бяха взети мерки, т.е. линейките стояха дежурни в края на площада, евентуално някои от децата да не стане нещо. И наистина имало препаднали деца. И никой не се осмели да отмени това връзване на връзки. Точно това следващия ден. Това е най-страшното, че не се набра кораж от ръководството на града да издаде заповед, че да се отложи това нещо. Или най-малко да бъде съкратена процедурата. Децата стоически в името на големия празник бяха подложени там и те издържаха до края, но последиците за този ден сигурно ще бъдат невъзвратими и с нищо не може да бъдат вече възстановени. Категорично, поред тези, които сме тук, във всички случаи ще бъдем участници във всички мероприятия, провеждани в града по този повод. И знаете ли още защо няма да сме примирими? Защото оттам, откъдето сме тръгнали да действаме, да се сложи край на това, в същата точка сме. До ден днешен нищо не е направено. Нищо. Някои ни казват, ама вие не знаете, не сте уведомени. Няма нужда да сме толкова уведомени, след като ние виждаме, дишаме същият въздух. Работа има навсякъде. В цяла България има работа. Знанията, опита никой не може да ги вземе, според мен. Не, неприятности от този род, че трябваше да се дадат обяснения. Защо, как. Това е неприятност. Най-вече ми беше неприятно, когато ме изкараха в характеристиката политически незряла, казва в моменти, проявява политическа незрялост. Това най-тежи, смятам, че не съм политически незряла. Въпрос на дълг граждански, дълг към децата, дълг към поколенията, дълг към тези, които идват след нас, може би. За да има живот за напред, да можем спокойно да спим, спокойно да се разхождаме, спокойно да се обичаме, ако трябва.
сметнат. Искаме здрави деца! Искаме здрави деца! Не ремонт, а премахване на завода! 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 Дайте отговор! Дайте отговор! Дайте отговор! Дайте отговор! Въздух! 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 Не думи, а дела! Не думи, а дела! Не думи, а дела! Пресконференция в Русе! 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 Необещани дела! Защо са тръгнали въздуха на Русе? Дето беше град градина, а днеска е хлор и мръсотия. Искаме пресконференция в Русе! Искаме чист въздух в Русе! Искаме пресконференция в Русе! Искаме пресконференция в Русе! Нямаше хора в тази сграда! Ще чакаме упорито! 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 Спасете децата! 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 Милост за Русе! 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 Живот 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 за Русе! Един да говори, бе! Да, то ще каже, микрофон трябва. Има ли микрофон? Микрофон. Сила. Искам чист въздух. Чист въздух. Искам въздух. Стига равнодушие! Стига равнодушие! Да бъдем обречени! Не ще да бъдем обречени! Не ще да бъдем обречени! Стига лъжи! Стига лъжи! Стига лъжи! Другарки и другари!
въпроса, по който сте се събрали, наистина е много тревожен. Ние разбираме, че вие се вълнувате какво точно се предприема. Предприема ли са по този въпрос за отстраняването му действени мерки? Това сме го чували. Не го чували. Искаме нещо ново. Нещо ново искаме, това сме го чували. Маски раздадем. Противогаз да дадем. Ние включително информирахме и за последната среща на най-високо равнище. За онова, което се предприема, включително и това, че нашето правителство е съгласно да заплати целия завод, за да се измести. Браво! Нямаме отговор от румънското правителство. Сега, през последните 2 месеца, след срещата на другаря Георги Атанасов с министър-председателя на Румъния през октомври миналата година, завода беше спрян за ремонт. Подменено е ръководството за това, защото се оценява от тяхна страна, че не всичко в експлоатацията е нормално. Да се спре! При последното загазяване на 4 февруари правителството извика Демонтаж! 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 Ние очакваме, че ще продължат ремонтните работи. Да се махне! Демонтаж! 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 Сега, до края на месец февруари, ще се проведе нова среща между министър-председателите. О, ще умрем до тогава! Ама туди да дойде, Да. Русе! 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 Че оперативно при всяко загазяване конкретно се разговаря. Демонтаж! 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 Другарки и другари, тревога, която ви събра. Не, ако ще се надвикваме и моето гърло е болно, като вашето. Тревогата, която ви събра днес, не е само ваша тревога. Това е тревога на цялата ни страна. Въпросът за загазяване на град Русе се превърна в наш общодържавен, общонационален въпрос. При срещата на другаря Живко с другаря Чаушеско, този въпрос беше поставен.
беше поставен като един от основните въпроси в нашите взаимоотношения. Да проявим необходимо търпение. Тук ще живеете, Богдан Филипов, при нас ще дойдете. И вяра в партията. Не дейте смех на партията. Вяра в нашето правителство. Имаме. Ако ще бъде като на война да бъде.